Здравейте, уважаеми зрители! Часове след мача на ЦСКА София с Арда Кърджали. Първа среща от новия шампионат, спечелен с убедителното 3-0, класическа победа, която беше както очаквана, така и неочаквана. Неочаквана заради това, защото самите мачове в контролите, самата игра в контролите, кадровите проблеми, напрежението около клуба предвещаваха така неясен завършък от този двубой. От друга гледна точка, все пак самата класа на футболистите в червено е доста по-сериозна от тази на футболиста на Арда, което, разбира се, не омаловажава състава на гостите, които започнаха сравнително така прилично срещата и може би до изгонването на Желев нещата бяха непредвидими. След това обаче матчът тръгна в едно определено русло и като че 3-0 беше на най-лошото, с което можеха да се тръгнат играчи на Арда. При всички случаи ЦСКА превъзхождаше съперника и с голяма увереност мога да кажа, че и с 11 души Арда ще загуби. Но не това е най-важното. По-важното е, че този матч даде така един импулс, малко успокоение в редиците на домакините. Но тези три точки са просто един добър старт, така една малко спадане на напрежението около клуба. Разбира се, интересното, трудното и отговорните срещи тепърва предстоят. Така че това е само едно начало на шампионата. Тук сме заедно с колегата Васил Костов, който може би иска да ме попита нещо. Не искам нищо да питам. Какво да питам? Не, защото сме двамата. Само аз да говоря през цялото време. Не говори се. Аз какво общо имам с този отбор, че да говоря? Ти имаш нещо от предаването Кота Спор. В крайна сметка. С предаване. Затова сме двамата, за да спорим в това предаване. До момента само не съм съгласен, че при 11 на 11 беше сигурна победата на ЦСКА или София, защото Не забелязах да са създали някакви, кой знае какви положения. Окей, само че матчът е 3-0, 10 човека. Естествено. Да не припомням предния матч, вие паднахте от 10 човека. Така, че паднахме, само че това 10 човека няма гаранция. Само че не мога да сравнявам нито класата на ЦСКА 1948 стана на Арда, нито треньорите. Мисля, че и в двете направления сериозно везните накланят към ЦСКА 1948. Вярно е, но по принцип матч с матч не се прилича и не винаги, когато отбор остава с 10 човека, пада нивото. Напротив, има много случаи, които мобилизират се и даже става по-трудно за съперника. Те е толкова конкретният пример с матча на Левски. Затова няма гаранция, както и да е. Така иначе матча вече приключил, 3-0. Пак казвам, важното, интересното и трудното те първо предстои. Както за ЦСКА, така и за Левски, разбира се. Може да се отбележи хетрика на Гарсес, който като че се поотпуши най-после след необидителните изяви през пролета. Самия той получи доста така ухулвания, доста критики за изявите си. В крайна сметка, добър старт за този футболист. Да видим за напред какво ще покаже. Може да се отбележи и това, че ЦСКА има все още доста контузени футболисти, доста некартотекирани. Което е така потенциално. Нали ви падна забраната, трябва да сте картикирали всички. Чисто технологично време е необходимо. След авиолините там в Скандинавия са в стачка, има футболисти, които все още им се чекат жълти карти. Така е, че може би до седмица-две би трябвало кадрово всичко да бъде изчистено, поне в тази посока. Контузините да станат на крака, вече са напълно готови и възстановени. И тогава вече ще се види какъв е потенциала за нещо по-сериозно. Не искам да говоря за както друпът се започва с приказки от рода. Атака на първото място, там не е мястото. На това първо място от 11 години стои един отбор от Разград, който изглежда непоклатим поне за сега. Сега този сезон може би ще бъде малко по-интересен, с оглед на това, че Левски вдигна класата си и със сигурност ще играе доста по-сериозна роля. Но кой знае, всъщност Ботев Поли също бяха слагани в като един от претендентите поне за медали, но направи фалстарт срещу Хебър, който пак казвам, нищо не означава. Самият първи кръг е опознавателен, но още повече този път, за първи път отборите има толкова кратка подготовка, толкова кратка почивка. От един матч още повече. Първи не мисля, че могат да се правят някакви, кой знае какви изводи, плюс това не се знае кой треньор как се е насочил подготовката. За първ път треньорите в България се сблъскаха с толкова кратка пауза. Не се знае дали някъде не са объркали с физическата подготовка,
Ето, например, излезаха анализи след матча на Левски с ЦСКА 1948, че Любо Пенев е насочил подготовката си към първите 6-7 матча да бъде отбора в топ форма, докато предполагам, особено треньорите на отборите, които участват в евротурнирите, са си направили малко по-други планове, така че от първи матч не мисля, че някакви генерални изводи трябва да се правят, по-скоро около-около, някакви общи. Нищо не е първия матч, просто аз специално за ЦСКА казах, че това малко свали напрежението, но нищо не означава, защото... За кое ЦСКА? За кое ЦСКА? ЦСКА София. А, добре. Не знам, ти не си ли ги... Мисля, че следиш първенството. Следя го, аз всеки ден гледам някоя ЦСКА да играе. Ами, в момента не знам, говорим за ЦСКА София. Просто разговорно използвам термина ЦСКА. То много ЦСКА-то, много нещо. Разговорно използвам, няма лошо. Нека да има избор. Нека да има емоция. Избор богат има. Въпросът е в интерес на истината. Ще е интересно около двете ЦСКА-та тази година, пък какво ще покаже, те първо предстои да видим. С тази селекция и с този тренер на 1948? Няма лошо. Аз винаги съм уважал Любо Пенев. Интересно беше това, че беше забелязана друга легенда на трибуните, Стойчо Младенов. Интересна миграция от българска армия към Бистрица. Анатолий Нанков, включително вече и Бербатов присъства на матч на 1948. Каза, че е интересно, вече как ще се развият нещата, ще се разбере. Около 2000 души, 2500 души, доколкото така успях да видя на стадион Българска армия, което е за първи матч, бих казал, доста под очакванията, но с оглед на това, че имаше обявен бойкот от сектор Г, може би и това трябва да се очаква. Аз, моите лични очаквания бяха, че би трябвало повече така ортодоксални армейци, неутрални армейци да дойдат, но не се случи. А не е добре да се разчита само на хард-агитката и на ултрасите, защото това капсулира като цяло подкрепата. Ако не е друго, поне отбора свикна да играе без публика. Еми, виждам сарказма ти, но явно за всичко си има причина. Да се надяваме следващите месеци тези проблеми между ръководство и фенове да се изгладят. Дали ще се случи вече, съвсем друга тема. Но ние така не че правим вече след всеки кръг, ще правим предавания, процесите са динамични. Както говориш за 1948, след някой друг кръг да не почнем вместо след мачовете на ЦСКА или София да правим предавания за ЦСКА 1948? Нямам нищо против. Крайна сметка е български отбор. А вече самите крамоли между двата отбора, самото напрежение, самото развитие около марката ЦСКА, това е една дълга и тъжна сага, която доведе точно до този резултат. В момента има два клуба в група с абревиатурата ЦСКА и продължение. Добре, ай, за накрая да ти задам един въпрос, че много искаш да ти задам въпрос. Каза, че не искаш да коментираш темата шампионска титла, но все пак първи впечатления ще има ли шанс ЦСКА София да... Какъв въпрос ми зададе? От първия кръг, ами нищо не мога да ти кажа. Със оглед на това, което виждам, какво се случва въобще в организацията на българския футбол, шансовете са минимални. Иначе ми хареса така някои неща. Не всичко е много рано още. Пробуждането на Грасес. Но е много рано. Трябва да се види новите помнения как се включат. Как се възстановят, примерно, играчите, които в момента не са готови. Много фактори има. Как ще тръгнат нещата в евротурнирите също. Защото червените се смятат за фаворит срещу македонския отбор, но аз винаги имам на ум. Така че твърде много неизвестни. Със оглед на това, което е в момента статуквото в българския футбол, все още няма отбор, който да детронира Лудогорец. По една или друга причина. А тренерска смяна кога? Долу-горе кой кръг? На този етап мисля, че не се налага. Казвам на този етап. Следващия кръг може да е различен. Стамен Белчев дебне от трета лига. Така казват пък сега. Дали дебне, той си знае. И дали е поставен за да дебне, също той си знае. Но не е хубаво сега да се залагат бомби още. Не е почвал първенството. Айде, Стамен Белчев дебне, затова го сложили с екипа му. Ако махнат Илич, да има веднага готов състав тренерски да влезе, пак влизаме в едни дълбоки води. Пък накрая се оказа, че на доколение на водата. Както и да е, мисля, че да приключваме за това издание на Кота Спор. Ще се видим в следващия матч на сините или червените. Тоест след следващия матч на сините или червените.